Prvi mač turnira, prva pobjeda, komentar za mač. Prva pobjeda. Доволни сме от мача. Не мислехме, че загубим това мач. Нали? Радваме се, че се включихме в тази група. Момчета имаха желание. И още повече се радвам, че победихме първия мач. Да се надяваме, че и другите мачи ще биеме. Днес бяхме долу горе в камерен състав. Имахме само една смяна. Така се наложи, но другите мачи ще бъдем с повече смени. Кот се получи. Важното е, че матчът днес беше коректен. Аз съм доволен на такива матчи. Значи, ако няма коректни матчи, няма смисъл да се играе, нали? Да, очакваме тогава още по-силен футбол от вас. Да, трябва, ще има по-силен футбол. Имаме и други момчета. Днес добре се представяха моите момчета. Аз съм много доволен от тях. Дано и другите матчи така се представят. Какви амбиции влизате в турнира? Имаме желание за този турнир. Повечето момчета имаха желание и аз ги включих. Като имат желание, включвам ги в турнира и да се играят. Това е. Пък,